Има отделени 2 милиона и 400 за комплексна аудиовизуална система за пленарна и конферентни зали на Народното събрание. Сега извиняйте, не давахте 20 хиляди лева за 20 хиляди лева. Отказахте вчера за Босилеград. А сега ще си дадем сами на себе си 2 милиона и половина, след тук едни видеоекрани и едни пултове, които има два варианта. Единият струва 5 пъти по-евтино, другия, ама като знам как разсъждават тук тия, дето взимат обществените поръчки, знам какво ще се случи. Нали? За лечения, за някои болести и за лекарства също тук и беше всичко против. На себе си ще дадем 2 милиона и половина. Цинично е. Просто е цинично. Предполагам, че тук жестока драма тече, като гласуваме с тия пултове, или ако аз всяко говоря, ако ме гледате на огромна видеостана. Няма ви е год. Така че мислете за себе си егоистично и дайте това да не го приемаме изобщо.